Това свърши, брат. Давай. Как си? Да. Отбора ти са мангали. Ще ти Ще ева те майката. призва. Ще ти ева майката. Ще ти яде майка. Обичам майка ти. Напиши си трева. Ще те призна газа. И... Режа. О, no, we need more. Тешаци, мадурка, ям путки, ям кучета. Благодаря. Швирки. Сверка. Дай ме сверка. Мангал. Ними. Режа. Арежа разен. Арежа тешаци. Брат, това трябва да ми го пратиш. Това е мене с мангала. Мангал, мангали. Ти си педераси ли си или манаф ли си? Много печки тука. No, I do трева. I need трева. No, I need more. Нуждае се от трева. Искам пари. Искам пари. Асум тревоман. Мангал. Асум мангал тревоман. И асум много пиян. Асум пиян. Искам да пия. Мадурка. Ще те шибам. Кой е това, Те брат? призна газа. Те призна газа. Дай. Мани. Is that it? Yeah. It's done. Да.